Давай, малеш! СМЧ движи този град. СМЧ река движи този град. Много ясно. Йовко, тук ли? Йовко, тук ли? Спри, дай направо. Даре, иска да се пием, бе. Дай оръжието. Те са ми приятели, бе, брат. Ми приятели са ти маняк, те ма търсиха с него, е. Да, бе, да. Дай оръжието, брат, те са, бе. Те са, да, нареди ми йов. Ще го смажа на видео, брат. Го там е. Айде да взем. Само, брат, да взем томахавката. Аз ще го правя една, бе, ти си не му видя. Окей, айде дай го да го виждай. Стей за нещо, защото искам да взема томахавката. Няма ли ко те пипне, бе, брат, това? Брат, не искам томахавката да го иба на видео, брат. Искаш да го снимаш, защото обещал съм му. Да, бе. Окей, добре. Ай, кой пи по нещо, какво ще го правим тази жена? Те го следят в момента бургаските, но това си шано, защото разследване чао. Брат, ти си готи, няма кой да те пипне, Да, бе, режи. не, няма. Аз искам да покая повече да го откажа. Да увеличи музиката да се чувствам и дай.